Така, изчислено. Здравейте, потребители на Vivo7, аз съм Бълмик 1996 и правя това видео за да ви покажа още един проблем. Не е свързан с браузъра. От Firefox, така, свързан е с самия лаптоп. HP 96 мисля, че не може да фокусира, както и да е. И проблема е, когато всъщност вчера ми го инсталираха и съм си накачил някои неща, ма не е напълно, за това. Проблема е, когато го сложа или го затворя лаптопа за спива, докато не го отворя и го събуда. Има и два начина как да го направя. Само да извадя дистанционното. Става е с това дистанцион, което ми дойде с лаптопа, с копчето. Първо ще го направя с дистанционното. Ето, като го натисна. Малко трудно прецакане са копчетата. Или ме падна простата батерия. Стана. Винаги с дясната ръка работи. Ставата не ми иска. Ето. Изключва се. Може да го активирам пас копчето. Но аз го активирам примерно сутрин, когато се буда, си чупа ногтите или пръстите само за да го извара. Правя ето така, като докосна. Виждате, че лампите светнаха, мишката на лаптопа и той се включва. Но ето това е проблема, че когато ми се въключи, трябва да ми се отвори тук, да ми се появи за избор на акаунтите, т.е. в кой профил да се влеза, в моя или ако имам някакъв друг, което преди ми ставаше. Сега, както виждате, трябва вече да се е появило, лампите светят, всичко работи. Не знам дали се чути звука, но тихо работи. Имам го от няколко години, от 4-5 години най-малко. 2008. Сега сме 2012. Точно първи. И трябва вече да се появило, ама както виждате, нищо. Така, как за да го правя, тъй като няма код за рестартиране, дори да го натисна Power бутона, нищо не става, трябва да го задържа както винаги. Да го изключа. Ето, така ще угаснат и да го включа от него пак. И сега вече ще си стартира как нормално. Искам да го правя това. Но не знам как. Сега ще го покажа като го затворя напълно. Първо да зареди да се въключи. Така. И ми ще поизчакаме. Windows XP забравих. Оригинално е на Vista. Тук пише. Ама го преинсталирах на XP, по-съм го свикнал. Vista-та и место ми правиш малко проблеми. Home Premium 64 бита или 32, забравих. Ето, добре дошли, зареди ми. И така, да зареди напълно. Когато с Skype се прави, би казал, че е заредило. Другия ми проблем е, когато пак с този проблем. Тук съм си ги направил, както е до старт, да ми се появят и малки икони, като е тези сега, само да ги активирам. Но всеки път, когато си затворя лаптопа или лаптопа ми заспи и се изключи напълно, изобщо ги нямам. Което е странно. Ето, активира ги. Още не е заредил и ми заби. И когато си го затворя и с дистанционното пак, то пак е едно и също. Те ми се махат, което е странно. И се чуда защо.
това трябва всеки път да ги активирам тук, ама после ми се на тях, защо да ми е по-лесно да влизам в браузъра, вместо да си го рода тук и с коментарите и в доклиент така. Преди моя доклиента сега трябва да я инсталирам. Но ще до един с игра само да му инсталирам програми като Sony Vegas, Photoshop, Photoscape, Camtasia нещо ми се предсака, па трябва да преинсталирам. Напълно от начало. И една-две игри, Minecraft и Test Unlimited правя впечатление. Друго, повече ви не ставам именно на то кошник тука. Както виждате, ето надолу клавиатурата. Ама аз си не го въключвам. Там имам повечето игри, като NFS Sector Bomb, Most Wanted, две LFS-та, едното е с двете коли, оригиналните и една формула, и другото е цялата S2 сезон. Дето, ако ме питате сега как съм S2, изобщо си нямам на идея, пак не съм ползвал, от интернет съм свалил, не знам. NFS 7.2 и други, просто съм ги забрал. И двете GTI-ки така, сега ще го затворим. И ще чакам да се изключи. Да, спря шуми. Аре бе. Faster. Ето, изключи се. Така, сега да го отворим. Ето. Същото. Изобщо нищо не става, нищо не светва. И пак трябва по същия начин, това ми е проблема. Мога и с дистанционното. Ето да го прибра. Ето с дистанционното мога да го изключа. Нещо магически феномен не работи с лявата ръка. Мога да го въключам и изключвам по принцип с дистанционното. Като вместо да си минавам те с пръста по мишката, за да го събуда, когато се спал, мога и с копчето, което съм го изключил, да го направя. Сега би остана доста дълго, затова няма да го демонстрирам. Това е. Но някой си има на идея как се оправя този проблем. Както миналия ми клип, който направих нощи за бързо, с браузъра Google Chrome, така и тук ще кажа, пишете коментари, ако някой знае как, или едно лично съобщение. Това е от мен. Довиждане.